Днес и Бургас празнува. Морският град чества своя празник именно на Николден. Празнуват още Царево и Черноморец, чието старо име е Свети Никола. Професионален празник днес отбелязват банкерите, празнуват и рибарите. Тържества край морето и тази година започват от храмовете. Традиционно продължават с литийно шествие, хвърляне на венци и цветя в морето. Те ще продължат до късно вечерта с празничен концерт. Каква е атмосферата от ранното утро в Бургас, ще видим от нашите кореспонденти в града. Добро утро. Казваме сега на Елена Танева. Добро утро, колеги. Надявам се, се чуваме. Действително, да. Добро е утрото. Започват да се събуждат бургазли и да се стичат вече тук към храм Свети Николай Чудотворец, където всеки момент ще започне празничната литургия. Както е по традиция, празничната програма е много наситена през днешния ден. Продължава с тържествено вдигане на знамената, с Николденско градче, което и тази година ще бъде изградено в центъра на Бургас, а там ще бъде осветена Николденска празнична трапеза. Точно в 2 часа се очаква и всички именици в Бургас да си направят златна паметна снимка пред общината с кмета, а по-късно на морска гара пък ще има салюти от корабите, там ще се включат военноморските сили с празничен поздрав към бургази, ще могат да се посещават и кораби, отворени врати. Празничната програма продължава до късно вечерта с концерт, с запалване на светлините на коледната елха. А рибарите от рибарското селище, те пък очакват президента Румен Радев днес, който ще кацне от Тирана, поне такава информацията, и ще открие един от портовете на рибарското пристанище Ченгене-Скеле. Там пък най-предпочитаното ястие днес ще бъде рибата, естествено. Какво коства рибното ястие, колко струва тя за рибарите, тези, които ни доставят това ястие, нека видим следващия репортаж. Няма ден без риболов. Това е мотото на всеки рибар. Всяко правило обаче си има изключение. А за рибарите то е Николден. Единственият ден, в който не влизат в морето за риба, а го посвещават на празненства и весели истории. Много весели са и тогава се лъжи най-много. Тогава се лъжи най-много. Кой какви големи риби хванал, кой колко много риба е хванал. Това са моменти, дето трябва да се поизложим малко, да не е весело. Оказва се, че трапезата за тези, които ни варят рибата, всъщност не е безплатна и често по-скъпа дори отколкото за нас, потребителите, които ще си купят риба от пазара. Защото трудът, усилията и средствата за рибарите са много. За да хванеш един паламут, ти излизаш над вечер в 4:30-5 часа, да отидеш да си пуснеш мрежите. Ще стоиш там. Вали, гърми, ти си там. Чакаш рибата да те намери. За да влеза в морето днеска, ми трябва поне 7-8 литра нафта. Понеже ние ни ходим тук наблизко, да отидем за Чернокоп от рибарското селище Бургас. Отиваме до канала между Поморие и Созопол. Разстоянието ми е точно 15 км и 400 метра по GPS. А той GPS струва 350 лева. Един от най-ефтините. Едно чипари е 6 лева. И един прът с машинката са над 100 лева. Мрежите да не говорим. Лицензите. Лиценза 100 лева. Прегледа на лодката е 20 лева. А скъсаните мрежи вече чат си за наша сметка. Скъпо удоволствие! Скъсаните мрежи, кърпени многократно пък, били стотици. Тя става цялата на дупки. Трябва да кърпиш, трябва да я правиш. Най-добре е да ти си купиш нова. Позна ги, отиваме сутринта да ги дигаме, те делфините си правят. Не бе, те си правиха пиар с тапичките. Си играеха. Почнахме да дигаме само въжета. Въжета, мрежите ги нямаш. Рибарите обаче са категорични, че гладен рибар няма. Няма и богат рибар. Изподелят десетки примери за стари рибарски рецепти. Попчето ми е най-любимо, защото съм майстор да го хващам. Най-вкусната риба си е лифера и калкана. Това са си царските риби. Как? Примерно, калкана, той си е пържен, а лифера е пекан. А на трапезата с риба задължително ще има и питие. За рибата виното е най-голото питие. Защото виното върви на всичко. Върви на печка, на маринована, на всичко, на консерва и така нататък.
А освен на 6 декември, рибарите ще празнуват Николден и по стар стил на 19 декември. За твоя ден от Бургас, Елена Танева.